Рибарица, благодаря на любезните домакини и най-вече на Бай Марин Бастония. С нощи го поздравих официално, използвам случай и сега да го поздравя. Гост на събитието е заместник кмета на община Тетевен. За бъдеще местната власт, заедно с нашата федерация, ще имаме взаимни проекти, по които ще работим и се надявам да имаме много успехи. Това зависи и от нас, също зависи и от тях. Самия факт, че тук е заместник кмета на община Тетевен, говори за това, че ние имаме място в обществото, вършим си работата и наблюдаваме европейските развити държави как начин се движат и ние се опитваме горе-долу да копираме тях. Сега, има много важни неща, които се случиха до събора, но тях ще ги коментираме на отчетно-изборното събрание, което се провежда всяка година към края на годината в Ловеч, по традиция. Най-важното, което е за тази година, подписаното споразумение с Английския национален съвет по метал детектинг. Това какво значи? Това значи, че ние вече сме признати в Европа. Този подпис не е случайен и няма да задълбочавам проблемите, които стоят пред нас. Ние сме се събрали сега да се веселим. Искам да пожелая на всички много здраве и много късмет и хубавите неща ти първо предстоят. За доброто настроение си от любезния домакин, един от които е Боян, е поканил оркестър Алтън Тетевен. Бурни аплодисменти! И децата, които са превзели в Болония, спечели са първа награда в Болония. Още по-силни аплодисменти! Много ме древата, вида, бе. Вие сте такова. Здравей, бе, началник. Началника тук до мене. Ти си пиян на такова, на железно. Има не преди, че трябва да докараш от воденицата ягнешка, да няма пиеш. Къде да докарам? От воденицата ягнешка, защото няма кой го докара. Добре. Няма кръкаш. Няма. Него вече го скъстрих. Краси го